С чувство за хумор се разделихме с Галин Георгиев от Варна. Безплатни уроци по танци се организират в събота в София. Денят на отворените врати ще мине под мотото «Стъпка напред». Целта на организаторите е да провокират своите посетители към по-активен и пълноценен живот. Сега ще разберем малко повече за това събитие. Стъпка напред, две назад. Ивета Шилигарова ги може тези работи, пък и в момента се намира в компанията на организаторите. Така че със сигурност се взела поне първия си урок или поне се ориентирала. Утре е направила оговорката си да направи едно такова пробно танцуване. Тони, знам, че днес имаш имен ден, така че това може да ти подарим и на теб едни уроци по танци. Аз лично ще заложа на хип-хопа, никакъв опит нямам в тази сфера, но пък ще видите като се понауча как ще се развихра някоя сутрин в сутрешния блок. А сега да си поговорим малко повече и за малко повече информация ще помолим Атанас Маев, арт-менеджер и организатор на събитието. Добро утро с БНТ2. Добро утро на всички ваши зрители. От колко часа започва всичко? Всичко стартира в 12 часа и завършваме в 7. Имам предвид с танците, които са отворени за абсолютно всички, за всички граждани на София. И въобще имаме и заявки вече за съвременен танц, специално групичка от Пловдив, които ще пристигнат. Като накрая, действителният завършик на деня ще бъде с танцоспектакъл «Артефакт» на Дерида Денс, хореограф Живко Желязков, където вече Петя Мукова ще ни представи кулминацията на цялото събитие. Но за момента има около 250 записани и регистрирани участници в близо 12 курса. Ако искате, може да ги изброим. Да, няма да изля да разберем какво все пак ще се показва, ще се вземе участие в него. Да, като център за съвременен танц на първо място, съвременен танц, класически балет, стартиращи групи по хип-хоп, танци за деца, които са така насочени специално към развиване на акробатични умения, класически балет, мисля, че го казахме, народни танци, ориенталски танц, пилатес, кондиционен тренинг, може би пропускам свинг също имаме, групата на Явор Кунч. Така че в общи линии се очертава един много напрегнат, динамичен ден, с адски много позитивна енергия, с много течения между трите студия на хора. И какво мога да кажа, че за нас това е единствено и само удоволствие, понеже хората споделят свободното си време и ни зареждат допълнително с техните позитивни емоции, които вкарват в танцовия център. И мога да кажем, че е денят, в който всички атанасовци може да се възползват също, понеже атанасов ден, нали, от така един подарък и подарят и на приятели, на близки. Споменахте «Артефакт», малко повече за него да ни разкажете. «Артефакт» е спектакъл, който това е един от най-успешните спектакли на Дерида Денс. Той вече е стъпил на 5 международни сцени до момента. Танцьор е Петя Мукова, видеоартист Албена Баева, Иван Шопов, Кул Балкански е музиканта, който написа музиката. Преди представенето на поредният фестивал в Швейцария, Танцайт. Ние ще го представим тук в София и преди новата ни премиера през февруари месец. Така че това е едно от представленията, които ни донесе най-много дивиденти, най-много сцени, най-много публика и изключително го препоръчвам на всеки, който до сега не е имал възможността да го гледа. Така че, какво да ви кажа, визия, музика и много силен танц съчетани в едно. И е супер новато. За сетивата, за всички, които го видят. Пак да повторим, отворените врати за всички желаещи. Все още има места за записване? Все още има места. Мотото ни е «Стъпка напред». Идеята ни е да направим живота на посетителя ни, на софиянеца, въобще на българина по-активен, да раздвижим хората, да ги изкараме от рутината, да ги изкараме от ежедневието, да ги направим по-социални и да ги направим по-свързани, така че когато споделят това свободно време, то да бъде максимално добре инвестирано в тяхната
емоция? Емоция, здраве и добро настроение с стъпка напред. Уважаеми зрители, записвайте се, танцувайте и се усмихвайте повече. Това е за сега от нас. Благодаря ви. Стъпка напред, открит урок по танци в София, както се казва сега или никога. Никога, включете се, раздвижете се. Сега обаче